Физическото насилие никога не трябва да бъде възприемано за нормално. Ние сме тук, за да ти помогнем да намериш алтернатива и безопасна среда. Всеки случай е частен и изисква индивидуално внимание. Но никой не трябва да се чувства потиснат в една връзка. Ако смяташ, че партньорът ти упражнява някаква форма на натиск върху теб, било то финансов или социален, психически или физически, можеш да обсъдиш проблема си с някой, който ще те изслуша, разбере и посъветва. Нито за теб, нито за партньора ти е добре да таиш тези чувства в себе си.